450 евро за нощувка с закуска и вечеря в това самостоятелно шале на 2 етажа, намиращо се в Велинград, България. Заслужават ли си според вас парите и бихте ли отседнали там? Моля, пишете вашият отговор в коментарите, за да може да задвижим видеото и то да достигне до повече хора. Благодарим ви за подкрепата! А сега нека ви разкажем малко повече и да направим една обиколка заедно. Цената е за 4 възрастни плюс едно дете и включва закуска и вечеря. Закуската е на блок маса, вечерята на сет меню. Вилата е с 2 спални, като в едната имаше от любимите наши вани. Водата в резиденцията е топла, термална и минерална, характерна за района. Вилата е много подходяща за празнуване на рожден ден, както направихме ние. Спа центърът не е много голям, но има всичко необходимо. Наоколо има къде да се разходите, има чудесна борова гора с уникален аромат, а терасата е с отлична атмосфера за обяд. Вечерята е включена в цената, както споменах е на сет меню, но може да си поръчате и нещо допълнително, ако желаете. Като цяло храната е много прясна и вкусна.